Програмата дава възможност за предприемачи, наскоро стартирали своя бизнес през последните 3 години или такива, които планират да започнат свой бизнес, да заминат при свой колега, опитен предприемач от друга страна, член на Европейския съюз, и да почерпят знания как успешно да управляват бизнесът си. Предприемачите се регистрират за участие в системата на Еразъм за млади предприемачи, след като се регистрират и изберат своята посредническа организация. Ние преглеждаме техните документи и ги каним на интервю. Предпочитаме интервютата да се провеждат на живо, затова обикновено ги каним в нашия офис, в което време те трябва да обяснят каква е тяхната мотивация за участие в програмата. Идеята ни е да не отиват екскурзианти или хора, които желаят да прекарат известно време в чужбина. Основната им задача е те да се намират в компанията на успелия предприемач. Това не е някакъв тип стаж или трудово взаимоотношение. В смисъл, обикновено е въпрос на договорка между двамата предприемачи. Преди да замине младия предприемач и успелия предприемач, трябва да си договорят един тъй наречения activity план, дейностите, които ще бъдат заложени и ще бъдат изпълнени по време на престоя, така че да бъде ефективно и полезно и за двете страни максимално. Не е разрешено да получават някакъв тип заплата, тъй като целта на програмата е не да осигури трудова заетост, а да се почерпят, да се направи обмен на знания и на опит. Младите предприемачи получават финансиране за престоя си, като за различните държави е различно финансирането. Младите предприемачи получават авансово плащане на част от разходите си. Пътни, храна, квартира, това са допустимите разходи. Им се възстановяват останалата част от средствата след приключване на обмяната, след отчитане след направата на финансов отчет и съответно отчет за дейността и одобряване от Европейската комисия. Другите участници в програмата, това са успелите предприемачи. Успели предприемачи могат да приемат, т.е. предприемачи, които вече управляват успешно своя бизнес повече от 3 години, могат да приемат млад предприемач от Европа. В момента в програмата взима участие първия предприемач от България, който приема млад предприемач от Европа. Ползата за успелия предприемач е че в неговата организация влиза човек с нови идеи. Също така този човек може да получи информация за пазарът в друга страна, член на Европейския съюз, за законодателството в другата страна. Това е полезно за фирми, които желаят да навлезнат на друг пазар.